И здравейте хора, днес ще отваряме пак на Fortnite сезон 10. Дайте да видим какво ще ни се падне. Първо... И сега... Има някакви карти. Дефолт скина от 10 сезон. Тези скинове 10 сезон също. И тук на Save the World се бият. И в момента на истината да видим за фигурка. И ни се падна ето този. Според мен е готин. Трябва да видим дали има нещо друго. Има някакво оръжие. Ядете да видим какво мога да направя с него. Мога ли, например, да го сложа тъй, че той да го държи? Мисля, че е готово. Сега ще ви покажа. Ето. Финалните резултати. Мисля, че е готин. Пишете в коментарите ви какво мислите.